a și marcat de 8 ori. Amari pentru Popadiuc. Recuperează ușor Amari. Nu le-a ieșit nimic nemțenilor. Foarte bun driblingul lui Amari. Încă unul. Și-a prelungit însă puțin cam mult mingea. Monroy. Pare că s-a lovit destul de serios acolo Amari. Frumos acest dribbling. Da, s-au lovit genunchi în genunchi acolo Dumitra și Amari. E o lovitură dureroasă. Camora. Amari are prin planul aici, ține mingea în teren, pătrunde în partea dreaptă, intervine Kazan. Amari însă preferă să obțină lovitura de la colț. Va intra și Negruțul lui Piccolo. Întoarce pentru Amari. Pasa puțin cam puternic. Amari! În doi timp reține până la urmă Calancea. Foarte bună a lui Kazan. Recuperarea lui Amari. De rezervă. CFR rămâne în 10. O intervenție la care Amari a protestat. Este însă o intervenție de la spate. E riscant această intrare. E fault. Chiar dacă Amari reușește să ajungă până la urmă la minge. Ce păstrată în teren de Ciprian Deac. Amari, trecere în viteză, continuă Amari, acum centrează pentru Tadei. Era bună această centrare din bandă. Rescu, pasă greșită, contraatacul CFR-ului. Amari cu exteriorul. Camora. Pătrundere foarte bună aici a lui Amari. Revine la acea formă dezamăgitoare. După înfrângerea de pe terenul Astrei, unde spuneam oricum CFR n-a jucat deloc bine. Să vedem însă acum acțiunea lui. Când това Венелин Филипов овладя топката. Друг тим да опита да пробие напред. Помните, че миналия сезон Иван Цветков беше един от най-важните футболисти за Ботев Пловдив, но след тежка контузия изпусна много мачове от началото на сезона. Грешни подавания, а опорните полузащитници на Ботев Пловдив успяват да отнемат повечето топки. Тук обаче може да стане опасно, защото Амари овладява топката. Подаване назад, удар и Адам Стаковяк успява. Подаване на Петър Атанасов към Амари. Успява за момент да се измъкне Амари. Атака на Черноморец Бургас. Успява да се измъкне в тази ситуация Амари. Центриране в наказателното поле. Успява да комбинира с Амари. В дясно Филипов чака топката, решава да заложи на удар Амари, обаче много неточно беше изпълнението на футболиста с номер 13. Георгиев са в състав Милен Гамаков, Маркиньо, Амари, Ванчо Траянов, Яни Пехливанов, Мартин Кавдански. Възможно за контратака, подаването е към Амари, който остава очи в очи с Адам Стаковяк. Възможно за Черноморец и резултатът става 3-1 в 51-та минута. Голмайстор Амари с номер 13 беше изведен по чудесен начин. Никаква емоция и в Димитър Димитров, но Амари се възползва по най-добрия начин. Заспа като че ли в тази ситуация защитата на Ботев Пловдив. Виждате, напълно непокрита Амари се включи, получи подаването, остана очи в очи с Адам Стаковяк и не му остана нищо друго, освен да прати топката във вратата на Ботев. Стави топката за новото попълнение Баламанджи. Сега удар с левия крак, страхотно изпълнение и добра реакция на Адам Стаковяк, изстрелбе на Амари. Много добре стреля Амари с левия крак. Но трябва да отбележим, разбира се, и добрата изява на Стаковяк, който изби топката в корнер. Виждам, че за Ботев Пловдив Луис Педро се подготвя да влезне. Много красив удар и игра за Черноморец Бургас. Мисля с Адам Стаковяк. Точно така Амари от движение по чудесен начин успя да намери топката. Но за негов лош късмет тя срещна гредата. Загубата от Славия ще влезе в първата шестица. Подаване към Амари, който много технично успява да свали.
А иначе, само за статистиката, най-голямата победа на Ботев Пловдив в А група е срещу Марек през далечния сезон 1955-1950. Към Амари. Той се опита елегантно да преодолее Бобан Гранчаров. Извърши нарушение обаче футболистът с номер 5 в състава на Ботев Пловдив. Играчите на Димитър Димитров, що се касае до този компонент от играта. Ето сега удобна възможност за тях да измислят нещо по-интересно в офанзивен план. Форлин Старокин скочи над всички, успя да избие топката. Възможност за Черноморец Бургас. Удар с левия крак на Амари в страни от вратата. Ето как Старокин тук успя да спечели високата топка, но доста лесничко бе преодолян на Ларсен насочени тренировките на Торе в бъдеще. Разбира се, не можем да даваме все още оценки за този нов футболист. Отзове за първи път в Черноморец Бургас пред 2006 година. Преслав Илдаров, възможност за Черноморец Бургас. Удар и това е 1-1 в равенство в резултата. Ето как. Поема топката Амари, обаче да организират атака. Гари Родригес лесно загуби. Не му спори на Гари Родригес, са много грешки за него от началото на срещата. Това. Ето тук тръгна атаката за Левски. Кевин Бру имаше... Атаката на домакините е водена от Преслав Йорданов с номер 9. Левски, който днес играе в резервния си жълт спортен екип. На вратата с номер 1 Горан Блажевич, в отбрана 6 Орлин Старокин с 5 номер Алехандро Перес. Иначе Гари Родригес можеше да се отзове сам срещу вратаря на домакините Ник Дашев. Атака за Черноморец Бургас. Амари, центриране и това ще бъде корнер след изчистването на Пинто. Първият удар през второто по време за домакините от червена. Добра техника на Амари. Черноморец сега. Амари технично върна топката от този двой. Именно в него попадна топката, но не се справи по най-добрия начин. Амари. Добра техника. Продължава да бъде Амари. След това удар и спасяване на Горан Блажевич. Едно от най-красивите изпълнения в този матч. Видяхме в тази 66-та минута. Между 3-4 в жълто успя да се измъкне Амари. Сега пас към футболист в синьо. Това бе Мартин Кавдански. Дашев сгреши сериозно в тази ситуация. Наистина много големи и сериозни трудности пред треньора на домакините Петър Атанасов. Ето го на жип Амари сега. Предна, там е добре блокиран до някъде. Завърна се също в стартовия състав, предвид проблемите в защита, пък и получи почивка също. А именно Карлос Фонсека е на крака и най-вероятно ще продължи матча, защото наистина сега това е Амари, който видяхме преди малко на голям екран, на голям план. Много добре щеше съвсем за малко да преодолее и трети играч, който щеше да бъде Йордан Минев, след като се провря между двама играча в зелено. И много опасно напредваше, но там му се препречи Йордан Минев. Горец като може би най-добри в България в момента. Сега възможност за Нажип Амари. Напредва той, на няколко пъти пробва такива играч. И успя да спаси тази много опасна атака. При 2-0 в края на това първо по време, мисля си, че каквото и да се надява домакините, трудно може. Но тук Петър Атанасов се наложи от него. И подаде към Нажип Амари. Задържа добре топката линия. Иначе не се представяха толкова лошо от началото на персоните от двата отбора. Ето го изпълнението на Наджип Амари. Обикновено главен рефер. Срещу Димитър Илиев. Опита се Митко Илиев да подведе Радан Мирянов. Шпагат на Том. Нова атака на Черноморец. Удар от дистанция и топката се отбива в напречната града. Ето как само в рамките на няколко минути Черноморец можеше да води с 2-0. Има право Валентин Галев да се сърди на защитниците пред себе си за това, че оставиха съвсем самичък Амари да напредне с топка в крака и да отправи този коварен удар, който
Задържаха добре футболистите на Димитър Димитров и сега нападат опасно. Решителна намеса в последния момент. Развива нападението на кулите. Върната е топката някъде около точката за изпълнение на Дуспа. Добра комбинация. Амари развива атака, подава надясно, където е Фунсека. Дерби от тогава Динев не беше идвал на матч на Локомотив Пловдив. Ето, че сега това е факт, докато Черноморец атакува през центъра. Подаване към... Се получава ротация между двете крила. Наказателното поле. Опасността не е приключила, но... Ще се опитат да организират контрадомакините. Има предпоставки за опасно нападение на Черноморец. Вляво съвсем свободен футболист. Стига чак сега топката до него. Безкрайно неточен удар. Може би по-рано трябваше да бъде потърсен Карлос Фунсека. Само с Филипов. Той решава да играе към центъра на терена, където е Амари. Продължава да бъде топката. Хубав удар отдалече. Тук на няколко пъти можеше да стане коварен удар, ако беше в очертанията на вратата на Йордан Господинов, но трябва да отбележим, че е липсва. Черноморец в последния матч от програмата на 12-я кръг в А група. Много коварен удар. Йордан Господинов е отново там, където трябва. Добре пласиран. Вратаря на гостите спасява удара на Амари. Спести си няколко крачки. Играчът с номер 75, Белаи Теймен. Амари. Много наивно между двама се опита да играе, но в крайна сметка не изгуби топката. Подаването е... Капитана Николай Бодуров, който този матч не е в включен в група. Внимание, сега е удар тук, който топката преминава над напречната града на Евгений Александров. След този добре се позиционирал Яне Пехливанов. Сега възможност пък за гостите и нарушение в центъра на терена, именно на Симеон Славчев. Тук получава като че ли последно предупреждение да не прави повече такива фалове от Георги Давидов Симеон Славчев, защото наистина влизане отзад. Пък и в това време трябва подаване в центъра. Ето го отново Амари в центъра по нападението. Пас към Баламан. 3-4 матча Херо нямаше възможност да запише пълна група. Не съм, че ще положат усилия и двата отбора да се хвърлят в битка. Сега Амари добре задържа топката. Завъртя се на 360 градуса около уста си, след което бе извършено нарушение срещу него в центъра на половината на гостите от Локомотив София. Седрик Басая се казва той. И той, който безспорно много добре познава тук стадиона в... Амари. Сега грешка при изнасянето на топката от страна Локомотив София. Възможност за Черноморец Бургас. Дали сега няма да бъде открит резултата? И точно така. 1-0 в полза на Черноморец Бургас. 52-а минута на срещата. Правещия много добър матч до този момент. Александър Бранеков сгреши фатално и Николай Павлов успява да открие резултата. Ето тук подаването към Павлов. Центриране топката тук не напуска очертанията на терена. Амари успява да я задържи в терена. Ето отново Амари. Тук показва добра техника. Амари. Пас зад отбраната. Има вдигнат факт за засада. Дори тук Маркиньо да бе прокарал топката зад вратаря Валентин Галев и към вратата гол нямаше да има, но пък виждаме повторение на ситуацията. Абсолютно никаква засада. Като десен атакуващ халф, а пък отляво си остава Греал Мондул. Сега Маркиньо. И обзорното ни спортно предаване по Нюс 7, Спорт 7 утре вечер от 22 часа. Шанса Черноморец Бургас и 2-1. Ето как в 73-та минута Черноморец Бургас успява да си върне преднината в резултата. Амари е до гол 2-1 в полза на домакините. Хубаво бе извадена топката към Амари. Той стреля много технично, без да използва изключителна сила, но точно никакъв шанс за вратаря на Локомотив София Валентин Галев да реагира в тази ситуация. Ето още веднъж техничното изпълнение на Амари, след което резултата става 2-1. Трети гол за Наджиб Амари.
от началото на сезона. Така той заедно с Лъчезар Балтаров са футболистите отбелязали. Тук вече има фаул. Лъчезар Балтаров, но топката отиде в футболист на Черноморец и по тази причина явно главният арбитър Радослав Станев. Балтаров успя да се пребори за топката, тук претенции за нарушение. Сериозни проблеми изпитват футболистите на Черноморец и при изнасянето на топката. Сега обаче грешка в червената отбрана. Подходи високомерно в ситуацията. В началния шок и започна все по-смело да поглежда към вратата на ЦСК. Изхвърли се Джаксън Менди. Удар по диагонала, прекалено слабо. Началото на сезона от дома, изобщо малко гол е допуснат ЦСК. Един от Берой, 3 от Лудогорец. За сега обаче Черноморец не показва достатъчно, за да затрудни изобщо четиримата в червено, които са най-близо. Извади топката, Апостол Попов остава под нея. Все пак намира начин да поправи грешката си. Този удар няма да затрудни вратаря. Игра с ръка. Ето тук виждате как Амари докосна топката с ръка, но иначе Апостол Попов сбърка, увисна, след което се наложи Валентин Илиев да го подсигурява. Всека се понрави с активността си по десния фланг през първото по време, но липсата на типичен нападател. И така резултата остава 2-0 за ЦСК. Много се оживи двубоя през второто. Играта най-накрая е подновена. Сега пък грубо влизане в краката на Амари. Няма сигнал от рефера. Милисавлевич. Амари се връща с шпагат, но играе чисто. Настоящия шампионат, при това само за 4 мача, в които игра. Лудогорец, но добре дошъл в ЦСК, където да се превръща в един от най-важните играчи. Заслужава да се пак Джаксън Менди на точното място. Много спокоен чернокожен защитник на ЦСК. Сега удар към вратата на Черни, неточен. Черноморец играе с една идея по-добре през второто по време, спрямо продукцията си от първата част. Това е сигурно. Амари тук страник. Има вкус към включване в предни позиции Джаксън Менди и в някои ситуации го показва. И изобщо много промени имаше в състава на Черноморец от началото на... Добре се бе освободил там Елио Мартинс, върна топката назад. Македонецът, слава богу, се оправи. Джипа Мари, много добра техника, освободи се сега възможност за стрелба. Направи го, но топката преминава доста над вратата на Иван Караджов. Едната минута от добавените две вече изтече. Ето го на Джипа Мари. Куп от играчи там, в крайна сметка, все още топката е в притежание на гостите. Центриране сега. А пък тази 89-та минута изтече и навлизаме в 90-та минута на този матч. Търси Джоман, не успя този пас и сега да видим на Нажиб Амари, който доста пя тук Лъчезар Балтанов към... В състава на Лудогорец. Днес Мартин Кавдански, бивши футболист на Локомотив Пловдив, застава. В петък с мача между Славия и Локомотив София. 3-1 победа за белите. Вчера пък показахме ви още на гостите. Много добре. И то доста опасно. Възможност за удар. Никак не е лош. Рикошет в крака на Томаш Иршак. И ще има го в удар в полза на Черноморец. В края на този матч можем да кажем, Мариан Огнянов успява да се справи там. Както се практикува в доста италиански отбори с трима централни защитника, явно иска с 5 капитана на гостите Ванчо Траянов. Това е на Жипа Мари. Търси наляво, не бе чак толкова нужно. Сега възможно все пак за Черноморец. Томанов сега извеждащо подаване към Нажипа Мари. Ще последва центриране. Има ли кой да засече там Мазуро? И от Филипов. Нажипа Мари сега в половината на Левски и напредва. Също него Орнин Старокин. Опит. Кръг през уикенда. Изключително важен матч. Сега и първа не лоша ситуация за гостите от Бургас. Мощен удар на Мари. Маков, който също се понрави на няколко пъти, но пък с двама-трима такива човека. Трудно сега, хубав удар от дистанция на Жипа Мари. Премина доста близко и опасно покрай левия страничен стълб на вратата на Пламен Илиев, който почти не реагира в тази ситуация. Не е чак толкова близо, впрочем. Браната в бяло се справя с пробива на Мирослав Иванов.
И много дълъг пас напред за Баламанджи, който като малко по-напред, владейки я продължително. Интересно решение. Виждам, че в отбора Черноморец също се подготвя смяна. Траяно коректен матч се стига до такива моменти. Ето тук тежкия сблъсък между Наджип Амари и вратаря Евгений Александров. Успя Амари да играе с топката преди вратаря. Този момент ще бъде извършена и смяна.